Атеросклероза – модерен мит или реално съществуваща опасност? Атеросклерозата представлява процес, при който се натрупват плаки във вашите съдове, обикновено от холестерол в происход. Проблемът е, че този процес може да трае от изключително дълъг период от време и най-вече без абсолютно никаква симптоматика. Основните рискови фактори това са тютюнопушенето, високите нива на лош холестерол и триглицериди, високи нива на кръвна захар, фамилна наследственост, уседнал начин на живот или повечето килограми. И съответно, колкото по-рано се установи проблема, толкова по-голяма е вероятността да се избегнат излишни усложнения. Обикновено първите симптоми са изциване на долните крайници, мръвучкване, схващане или изтръпване, което доста често пъти пациентите подценяват. Рискът идва от това, че повечето пациенти разбират за състоянието си прекалено късно, а именно чак когато получат инфаркт или дори инсулт. Проверявали ли сте наскоро кръвносните си съдове? Ако не, очакваме ви в медицински център Левитас за преглед при мен, доктор Домусчева.